Здравейте! Вие сте с BTV репортерите, аз съм Боряна Гидикова. Васко Василев, емблематичен и виртуозен цигулар, определен като един от най-добрите музиканти в света. В следващите 30 минути ще ви запознаем с този лъчезарен и изключителен българин, който покори сърцата на милиони меломани. За първи път ще видите уникални кадри от най-голямата оперна сцена в света – кралската опера Covent Garden. Ще отидем на гости на Васко в Лондон, ще прелетим до Испания, където ще се запознаем с много негови приятели. Ще поговорим за музиката, любовта и успеха. Запознайте се с Васко. Мисля, че не съм суетен, защото това е максимум, който прекарвам пред огледал. Суетен съм за концерти. Всичко, което е свързано с професията, съм суетен. Любимите ми неща за концерти свира с Диор, костюм, с най-хубавото свира. Смятам, че ако свира с цигулката ми Амати, смятам, че това, което даваш като професия, трябва да е най-хубавото. Иначе за вкъщи съм цигане. Винаги съм бил най-успяваш, като има малко брада, не съм много чист, не съм много... Мисля, че жените не им харесва да си съвсем изгладен. Тук живея от 3 години и съм много щастлив, защото мога да ходя пеша на работа. Тук е 20 минути до операта, парка с Руди е на половин минута път. Биг Бен е... Аз чувам Биг Бен от спалнята си. Аз винаги имам много хора вкъщи, които идват, пристигат, заминават. Така че за мен една къща трябва да е като хотел, да всичко да работи, да няма нищо чак толкова лично, което да ти е страшно да го пипнат или да го разбият. Най-любимите ми времена, когато съм сам, са може би в неделя, ако съм сам, и отивам до Starbucks кафенето, купувам си скини капучино и си взимам Sunday Times, мой любим вестник. И завъргалям в теглото, чета вестник или гледам футбол. Гледаш футбол? Това е любима това? Челси. Минал седмица с Макс от Лауреат. Ходихме, играхме в футбол в парка. С различни приятели, с операта. Имаме отбор в операта, който е срещу... Имаме мачове срещу други отбори на други оркестри. Обаче май запуших. Правиш ли закуска в леглото на жената, която спи в него? Не, аз съм мачо. Правя понякога, не е истината. Обичам да правя чай, това са различни чайове. Аз като малък ненавиждах да правя чай, защото баба ми, Бог да прости, ми правеше всеки ден попара с чай, което аз ненавиждах, защото всеки ден една и съща попара беше ужасно. Един гаден чай. Обаче, откакто бях в Китай, се научих да правя китайски чай, който е улон. Не поеди. Аз го купих за Памела. 6 години. Good boy, sit. Come here. Today. Come here. Sit. Speak. Good boy, Lilo. И той пътува навсякъде с нас, в Европа. Но винаги има някой, който го гледа, като не няма. Имаме три парка. Това е Сейнт Джеймс парк, Грин парк и след това Хайд парк. И аз сутрин с Руди бягам, заедно бягаме през трите парка и правиме йога в Кензингтън Гарденс, точно пред палата на принцеса Даяна, пред дворец на принцеса Даяна и след това бягаме обратно. Когато не вали, да.
И винаги ми се смеят накрая, защото аз съм с изплезен език, а Руди бяга. Винаги исках да имам куче, майка ми никога не ми позволи да имам куче. Това е всъщност първото моя куче. Аз Руди го обожавам. И той взима всички стрес вкъщи, винаги е до мен. Продюсер е почти на всички мои плочи. Не, това е кошарата на Ковенгарден, където са скрити всички музиканти. Първият път помня, когато седнах тук, на първата ми продукция с шоуто, и като погледнах нагоре, може би това е поне 4 пъти по-голямо от българската опера, погледнах нагоре, беше малко страшничко, но сега вече съм свикнал, като вкъщи. На колко беше? На 24 години. Съм най-младия, който въобще е влизал в оркестра, не е само музикант, но и концертмайстор. Ами ако този, който тук стои и не дирижира добре, мене ме гледат обикновено. Слушат ли? Разбира се, да. Концертмайстор е малко като връзка между диригента и оркестър. Трябва да имаш много умения, защото не е само въпрос на свирене. Трябва да можеш да включиш да свириш солата в един момент като солист. В друг момент ти трябва да можеш да акомпанираш. Трябва да имаш дипломатически такт с колегите, да се разбираш, аз отговарям за определени функции на хората, които ако не се изпълнява работа и така. Така че е доста комплексивен. Не, в Англия всичко е много любезно. Yes, sir, please.